Ние от момента, в който излезаха на райта за тази седмица, знаехме какво ще бъде съдийството. Съдя официалната позиция на клуба е, че не искаме повече да свири наш матч. Чевадна дуспа беше на Брадли, която не беше дадена. Не мога да се сета друга ситуация, когато е извикан съдята да види на ВАР. Значи и ВАР е видял дуспата, стадионът цел е видял дуспата, само главният съдя отиде, гледа и не вижда тази дуспа. Значи това вече е тенденциозно. Брадли Деноер сад срещу вратаря, стреля Брадли Деноер и пропуска това. Футболист на ЦСКА да отбележи второ попадение във вратата на Локомотив. Справи се с изстрел на Дюкенс на зон през първата част. Направи го тук и Динко Хоркаш, който в последствие отклони. И опита за добавка от страна Дюкенс. За халфовете на ЦСКА. Ето сега нещо по-различно и Мартин Стоянов. Тук няма нарушения. Това със сигурност беше задържаността на Стоянов. Това 100% трябваше да бъде маркирано като фалба. Не говоря, че почти задължително за мен е да бъде показан и жълт картон за клубовия състезател на септември. Сега играта е спряна заради фал срещу Йоан Гаврилов, но няма никакъв спор. Красен Георгиев беше на отлична позиция, за да види това, което Мартин Стоянов направи. Подмина обаче ситуацията. Абсолютен късметлия в случая Мартин Стоянов за това, че не беше маркирано нарушение и самия той не получи жълт картон. Реакцията на Брадли Деноер и на цялата резервна скамейка на ЦСКА казва абсолютно всичко и напълно достатъчно. Жълт картон за Саша Илич сега. Другото, в случая се прави в претенциите си червените спрямо четвъртия рефер, който също беше реално в позиция достатъчно близо до това, което се случи, за да подскаже на Красен Георгиев в случай, че той не е. Технично успява чука топката покрай играч на Септември. Константин Чешмеджиев е този, който се затруднява да противодейства на Брандмана и тук извършва нарушение. Решението в крайна сметка игра с ръка на Брандмана, поне според мен. Тук фала е на